Здравейте, аз се казвам Пламена Калинова Терзиева от Судоопричното в град Бургас и днес ще ви представя Тодорка двори метеше. Тодорка двори метеше и на дворове домаше. Дворове вие, дворове, като ви мета и чистям. Нито ни гости дохождат, нито ни гости дохождат, нито на гости ходиме. И на бакю си думаше, чуваш ли, бакю, буката, дворите мете